Здравейте, казвам се Георги Генов и се занимавам с програмиране от около 8 години. В момента работя като старши разработчик софтуер в голяма софтуерна компания. Минал съм през всякакви технологии, една от които е PHP, която доста често се използва в днешно време. И както повечето знаят, PHP се използва предимно също в WordPress. И в тази връзка ще се радвам да участвате в курса, който предстои следващия месец. WordPress for Developers. С какво ще се занимаваме в него? Ще разгледаме по-често използваните функции и хукове в WordPress. Ще обърнем внимание на Command Line интерфейса и съответно най-често използваните команди в него. Ще разгледаме и как можем да компилираме SAS файлове чрез Gulp. Курсът е подходящ за тези от вас, които имат познания по PHP, JavaScript, HTML и CSS. Чрез него вие ще може да подобрите знанията си в пълноценни умения за работа с една от най-известните CMS системи в света – WordPress. Затова, ако искате да придобиете тези знания, очаквам ви на курса WordPress for Developers.